Здравейте хора, добре дошли отново в канала ми. Ето, аз съм Бисер. А това е моят приятел и там. Ето може да го видите. Да. Вие сигурно не го виждате. Уау! Ето го бе. Ето го хора. И сега ще се биеме дуски. Аз съм на врата, после той, после аз, после той. Редуваме се. Да. Аре, сигурно колко време? Ама без да говорим. Давай топката. Аз ще бия първи, защото съм най-злем. Да. Силвестър е на 10, а е на 12, а аз съм на 10. Така. Първо той ще бие. Здравейте хора, аз се казвам Силвестър, това е моят приятел Бисер и сега ще удряме шутове отдалече. Примерно се редуваме. Един удра, другия пази и виждаме кой е най-добрия гол. И после така се редуваме. После аз удра моя на врата и обратно. Дали разбират? Да, разбират хора. Сега он ще удра от тук, аз ще пазя. Така. Абе ти знаеш, защото тук се вижда много хубаво. Ако не съм ти дал тази идея, айде. Така. Сега аз бия. Може да оцелим отгоре, отдясно, ляво, по средата. Абсолютен Феран Торест. Сега аз съм на врата. Абе! А защо не си я попал? Ама ти така. Давай. Силви, О, вижда целият камерата. как примерно? Перфектно е, бе. Сега ще удрам да видим Бисер дали ще опази. Готов ли си, бе? Да, Готов си? да. Браво, бе! Ама до сега никой не е вкарал. Сега бием аз. Бисер, сега никой не е вкарал. Да. Браво, бе! Да си направим някаква черта, преди малко къде съм бил ясно. Примерно, тук да не се виждаме цели. Сега ще видите Матиас как вари. Феран Торес. Браво, автогол от вратаря. Кара си автогол. Аз не виждам нищо гласно. Как не виждаш ли? Не виждам нищо, това силно бие. Ай. Ама казвай нещо като да не пише. Хора, за сега сме 1-1. Пишете долу в коментарите кой е вкарал най-хубавия гол. Естествено, че аз. Вау, хора! Това беше май много хубаво. Не знам. Сега съм аз. Аз може да скачам. Некой, ако играе FIFA, да знаете, защото аз за FIFA се казвам Силвестър и съм 123 оварал, а он се казва Бисер, как се казваше, бе? Бликстинг. Ама в FIFA, на английски. Да, на английски он е 119 оварал. Ако има нещо, ме напишете в FIFA да играеме. Сега съм аз, ще удрям. Браво, ти много варни. Хора, аз по някой път съм защитник и по някой път вратар. Уау! Това беше добре.
Давай. Мара толкова сила. Аз съм аз хора. Ще видим дали ще вкарам. Ние колко е резултата? 1-1? 1-1 ли сме? Да, ние сега сме 1-1 и играем до 5. И който печели, удра на другия шамар. Видя ли? С който печели, удра на то, където е загубил шамар, сега са 1-1. Няма нищо. Сигурно съм добър много на врата. Давай, още сме 1-1, не мога вкарам. Дали вкара? Хора, сега аз бия. Да видите как прави истинския професионалист. О, не! Дай пак! Пак. Хора, сега да направя часовник. Няма нищо. Това да се брои за удар. Сега съм аз. Още сме 1-1. Очудваме. Едно, то буфон като е на врата нормално ся. Мартинов! Феран Торес! Аз през това време ще почивам малко. Докато той гони топката. Хора, малко е трудно. Кажи! После като ударим на 5 гола, после се лъжиме и ще удраме така направим. Не, на празна врата ще удраме. Да, така се лъжи. Аз сега бия. Да, ти си. Аз сега бия хора. Браво, бе! 2-1! Всякаква да правим хора, Бисер ме бие 2-1. Не мога да се крия от душата. Он ме бие. Много съм тъп човек. Не трябваше така. Гледайте какво набирания хора, гледайте. Направих едно набиране. Ама не беше добре, май. Абсолютен Феран Торес. Сега бия аз. Ударя съм се вътре. Бисер направи също Феран Торес, ама ми се смее и на мен. Ама он направи също Феран Торес, ама кора се прави. Искаш ли да се разкочи? Да. Ама но ние не играем като за мач, ние играем за забавление и да правим видеа. Сега ще удрам, да видим то дали ще оварди. Така. Оп. Браво, бе. Контуза ми е единия крак. Подай. Ама аз като ударих цяла сила, ще те заболи, брат. Дай ти си. Единия ми крак е контузен. Феран Торес! Хора, това беше много добър удар, ама не трябваше да е толкова високо. Calm down. Майкъл Джордан. Браво, Бисере! Феран Торес! Сега е време аз да удрам. Да видим Бисер дали ще оварди. Готов ли си, Бисере? Да. Готов си? Да. Папи?
2 на 2. 2 на 2. Дай, бе, това. 2 на 2. Брат, май, трябваше да казвам това пак. Ма верно не трябваше да кажа. Вау! От правим. Оле, хора, удари телефона! Няма нищо. Без нищо. Феран Торес! Пак удари с тъпия вътрешен. Хора, Бисер без да иска удари топката с телефона. Ма няма нищо. Сега почваме. Ще овардиш ли, Бисере? Да! Преди малко как си направил това Феран Торес? Браво, е! Хора, чакаме другите, но през това време ние ще правиме. Доспи. Айде, бе! Еба си градата. Пак ли трябва да пия? Не. Аз си бия. Еба си градата, бате, ама аз си знаеш, що че дариш градата. Така. Не, че е Феран Торес, просто хубаво я ударих, ама що трябваше да е града? Ама верно. Така че... О, браво, бе. Ай, ти дай гониш. Дай, подай! Браво, бе! Браво! 4 на 2? А? 4 на 2 те води? Не, 3 на 2. А, да. Хора, 3 на 2 сме. На това му трябва още 2 точки. Ще ми удари шамар. Ама лек. Да, не силен де. Какво правиш? Скача. О, я го не ти, бе. Феран, аз съм ходил до сега. Отивай си. Не. Отивай си, аз искам да говоря с хората. Сега искам да говоря. Отивай. Отивай, няма хум, само аз ти гони топката. Хора, он ще отиде сега да взема топката. Ние сега през това време ще чакаме да донесе топката. И може нещо да се приказваме. Вие как сте, хора? Добре сте? Браво. Добре сте. Дай мой пумче. Аз би сега. Да, не знам. Паси го! Добре, бе, аре. Много си бива. Среща. Казвай нещо. Сега бием аз. Теракимас. Феран Торес! Напротив. Той е Феран Торес. Викам ти си Феран Торес. Да, ама ти удар се на криво на умница. На тебе, що да не ти е сгодно, бе? Защото аз не съм десетичар, аз съм левичар. Ти от кога си левичар, бе? От много години. От кога? От 2001? Сигурно. Готов ли си? Да. Добре. Феран Торес. Ами са на мене. Феран Торес! Къде, бе?
сме 3-2. Колко са? Не знам, мисля сега се снимаме, нещо ми е притеснено, не мога да удрям. А? На тебе така ли ти е? На мен. А когато не се снимаме, знаеш ли го е удрям? Феран Торес. Братле, колелото ви падна. А ние не сме ги чули. Ще взема една дупка. Аз си спираш по дупки и аз искам да си взем и аз една дупка. Бе, педал! Ама не си. Аз забравих. Сега ще удрам. Още сме 3-2, Бисер ме води, Бисер е 3, аз съм 2. И сега ще удрам направо заради това. Хора, виждате, защото аз съм най-добрия вратар. Ти си най-големия. Искаш да кажа най-големия вратар. Ти си най-ниския вратар, аз съм най-големия. С крика е така. Хора, аз се върдих с крака така, брат. Буфон. Готов ли си, Буфон? Марширай, след Буфон. Много върдиш, е педал. Ама говори нещо, е наумник. Какво говори? О, хора, той беше много добро. А? Вика, той беше много добро на всички неща. Брат, нормално да обърна, висок съм. Аз съм някъде къде 1,60. Ти колко си висок, бе? Метър 48. Аз съм 1,60. Аз почти съм метър 50. Бе. Ще вардиш ли? Де, брат, много вардиш. Пък той ти си същия. Не, между другото, аз вардих повече от тебе. Брат, това не ти е прав. Сега бия аз. Сега Сега ще ти вкарам. Не виждам съвсем толкова, че има прах от него. Феран Торес, какво правиш? Вече идва. И Алехандро идва. What the? Чей. И ти? Добре, не върди. Хора, това е последния ми удар. Да, защото идват деца и ще почнем да играем. Да. 3, 2, 1. Паси гол, брат, паси гол! Леле, брат! Това беше паси гол! Паси гол, Толя Варди! Брат, аз не съм висок. Добре, нека си. Хора, Ара, 3 чао! на 3 си останахме. Ние си останахме 3-3. И това беше от нас. Чао! Да, ама ще продължиме, чао!